Друго много важна съставна част, значи, на тази култура на движението, на тази система, е принципът, който се казва принцип на вълната. Трябва да овладеем нашия гръбначния стълб, да го усещаме и прешлен по прешлен. Ето така. Оп, оп, ето така е показвам. Ето така. Отдолу, нагоре, горе, надолу. Отдолу, нагоре, горе, надолу. Е така като делфин. Е така. И по този начин също придобиваме тази съвързаност. И наобратно. Оп, и наобратно. Оп, и наобратно. И сега двойно. Ето, така, долу нагоре, горе надолу. Горе надолу и тук. По-точно. Тази страна и тази страна. Да? И тази вълна е една от най-полезните. Разтяга така гръбначния стълб по дължина. Освобождава вашите, както се казва, компресията на прешните. Е тази. Трябва известно време, за да се усвои. И обратно израстване. Надолу. Като че ли искате да бутнете някой с ханша. С опашката си. И нагоре. И нагоре. Да, и тези елементи са от огромно значение за тази нашата свързаност, защото всичко това ще тръгне, ще се влее в ето такива, се казва, да, елементи вълнообразни, с вълнообразно развитие и характер. И то, значи, добре е полезно като гимнастика, нали, пак се свързва цялото тяло в едно такова единство, съединение. Както знаете, ако сте българи, истински знаете, че съединението прави силата. И точно това е целта, която постигаме с тази практика чакравъртин. Да създадем наша вътрешно съединение, да, вътрешна сила. По този начин я активираме. И усещането, когато се случва, е уникално, много приятно. Такова едно сложно да се опише. Като джедай, който излъчва сила, който усеща силата. Ей това качество търсим да усетим, да развием, да придобием. Така че, ако имате интерес към такива материи, такива практики, които освен, че ви правят така физически здрав, балансиран, стабилен, уверен в себе си, в същото време пластичен и гъвкав, и физически, и психически, да, по-концентриран, по-точен, по-ефикасен, по-съвършенен и успешен във всяко едно действие, във всяка една цел и задача, която стремите да постигнете в живота ви. Аум!